Здравейте! Здравейте, хора! Изключително ми е празнично днес и причините за това са няколко. Първо, честита нова седмица, честит нов прекрасен месец май. Знам, че този месец е особен и така, като че ли влизаме в него по един наистина особен начин. Може би месеца, който най-много всички ние чакаме. Обаче пък, наред с така дългата изолация, в която се намираме всички ние, новината за това, че постепенно започват да се разхлабват мерките, за това, че започва някаква светлинка да се вижда напред, уверена съм, че за повечето от нас наистина можем да го усетим като истински празник. Разбира се, ясно е, че дълго време ще излизаме постепенно от това. Ясно е, че трябва всеки един от нас да внимава, да се пази и да не се връща рязко към стария начин на живот. Също така е ясно, че стария начин на живот, той никога няма да се върне точно по начина, по който е бил. Всички ние вярвам, че сме различни и това изпитание, което изобщо не е завършило, то не дойде, за да ни затвори за известно време и след това да се върнем обратно към нормалния си начин на живот, такъв какъвто той е бил преди. Това изпитание дойде, за да може да ни промени качествено, за да може да насочи в друга посока мислите ни, действията ни, да ни покаже всъщност, че има много по-важни неща от тези, които смятахме за най-важни до момента. Много неща смятам, че започнаха да се пренарежат, да се пренаместват и то особено във вътрешен план за много хора, така че когато усещам, че лекичко постепенно нещата започват да се отхлабват, няма как да не ми е празнично. Също така осъзнавам, че ще ни е нужно още много време, в което няма да имаме възможност да се събираме големи групи хора в затворени помещения. И това смятам, че е съвсем нормално и редно. Сега трябваше да имаме така поредния ни семинар, на който да можем истински да учим, истински да добиваме нови знания и умения. Втория семинар, който отлагаме, на йога ретрит, който отложихме също така. Обаче аз наистина осъзнавам колко огромна нужда имате точно в тези времена от нашите събирания, от нашите семинари, от времето, когато говорим за може би най-важните неща в живота, защото все повече осъзнавам, че няма нищо по-сигурно и по-стойностно от умението ни да узнаваме науката за вибрациите и от умението ни да боравим със своите вибрации, така че те имат силата да правят така, че и в трудни за нас времена да водят до прекрасни резултати. Та ето защо ми е празнично още една прекрасна новина, която нямам търпение да споделя. Започвам онлайн семинари, тъй като наистина осъзнавам, че поне до есента няма да имаме възможност да правим любимите ви семинари и да бъдем наживо заедно. Естествено, нищо не може да замени живите срещи, усещането на всеки един от нас, един за друг. Тези семинари са истински празник за много от нас, така че опитвам се да направя най-доброто, което е възможно в момента и поне до есента, докато не можем отново да бъдем заедно, да споделяме енергията, да споделяме едно пространство. Дай Боже, въобще есента да могат да се случват тези неща, защото наистина никой не знае. И не е ли това удивително? Аз виждам хора, които не могат да правят планове за бъдещето. А всички ние сме свикнали да живеем под някакъв вид график. И в момента всички планове са с едно огромно, може би не се знае, ако това се случи, ако имаме тази възможност. И това всъщност ни дава възможността да живеем много осъзнато тук и сега. Едно от най-важните неща на живота всъщност –
не да живеем в миналото, не да живеем в бъдещето, а в момента буквално енергията ни притиска и ни насочва да живеем тук и сега. Много е интересен и този феномен. Не можем да правим планове за бъдещето. Не знаем кога, дали и по какъв начин всичко това ще свърши. Знаем само, че трябва да бъдем отговорни. Така че много вярвам, че септември ще можем отново да започнем с нашите живи събития, защото безспорно това вече всички го осъзнахме много ясно. Нищо не може да замени живата енергия на живия човек. И това осъзнаване, мисля, че влезе много дълбоко във всеки един от нас. Всички ние подценявахме като че ли срещата с хора, но сега, в времето, в което бяхме принудени да страним, да се дистанцираме, наистина вярвам, че ще осъзнаем каква огромна ценност е общуването, да бъдеш в живата енергия на прекрасни хора или на един прекрасен човек. Така че ето ви една фантастична новина, с която вярвам, че ще допринеса за празничното настроение, защото сега са и празници, защото наистина като че ли всеки човек започва все повече да празнува живия живот, да празнува живота, да осъзнаваме живота, който като че ли до момента и така го пускахме да минава покрай нас и един ден да мине, друг да дойде, малко по-вяло. Сега като че ли усещаме цъфтежа, развиването на природата, усещаме с всичките си сетива много-много по-специално това, което се случва. Та ето какво, каква е наистина уникалната новина, която ме кара да се чувствам празнично и много щастлива. Започваме така онлайн семинар, който ще се състои в 4 поредни среди по 1 час вечерно време от 9 до 10. Започваме още от следващата сряда в продължение на 4 последователни среди, в които ще може да ми задавате своите въпроси. Аз ще мога да отговарям на вашите въпроси. Ще продължаваме да боравим с науката за вибрациите. Защото ако има нещо сигурно в този несигурен свят, това продължава да бъде изконния закон, който управлява не просто планетата Земя, а цялата Вселена. И все по-доброто разбиране на тези закони, ние ще ги разглеждаме и в контекста на времето, в което живеем, разбира се, ще ни помага да продължим напред. Защото дали сме в криза, дали сме в изолация, тези закони ще продължат да действат със същата сила, с която и преди това. Онова, което излучваме от себе си, е онова, което ще създава нашата реалност. Всичко, което излучваме от себе си през нашите вибрации, мисли и вярвания, е онова, което построява и съгражда всичко онова, което ще преживяваме в последствие. И силният момент е именно сега. Така че много съм щастлива, изключително горда, защото направихме невероятни неща, за да мога да ви съобщя именно това, че продължаваме с семинарите ни онлайн. Започваме от следващата сряда. Вече имахме един такъв семинар. Той беше таен семинар. Беше само за хора, на които бяха изпратени специални покани. Много специално събиране. И наистина това ми даде възможността да осъзная колко всъщност са важни тези събития, колко много неща кликват, колко много неща осъзнаваме на едно още по-дълбоко ниво. Мисля, че сме готови за това по-дълбоко ниво. Мисля, че все повече хора осъзнахме, че онова, което е около нас и което смятахме за ценно, толкова бързо, като една кула, направена от карти, може да се буквално да се раздроби на парченца, така както се раздроби на парченца целия свят, който познавахме. И ако има нещо сигурно, ако има нещо, на което човек може да стъпи, то това са именно законите, които управляват Вселената. И когато човек ги познава и когато човек знае как да ги използва, всъщност може да се окаже, че тази ситуация, в която се намираме, е по-скоро един безценен дар, една огромна и уникална възможност, която ни се дава, отколкото някакъв вид
наказание, изолация или неща, които така много хора в момента пък са затънали в тези теории на конспирациите. Независимо от всичко, смятам, че това е една от най-хубавите новини, които мога да ти съобщя, а именно, че стартираме семинарите онлайн. Поне до момента, докато можем отново да бъдем заедно, да споделяме енергийно пространство по едно и също време. Ще сложа линкче към семинара, когато завърша лайфчето, но така или иначе, знаете, на личната ми страница milenagoleva.com, там може да намерите всякаква информация, всичко, с което мога да ви бъда полезна, и прекрасни статии, и невероятни видеа, които са събрани като едни съкровища на едно място. Наистина всичко, с което мога да бъда полезна, така че за тези, за които това е ценно, продължаваме напред, и въпреки че ни се налага да бъдем отделени и дистанцирани, знам и усещам, че тези времена ни дават едни нови възможности, а именно да се усетим по-близки от всякога, да осъзнаем ценността от общуването ни повече от всякога, да осъзнаем колко много живота трябва да се празнува и да се цени и да се изживява всяка една възможност, да се хващаме за всяка малка сламчица радост, така че да можем да продължим напред, без да мрънкаме, без да се осъзнаваме като жертви, а да използваме ресурса, което ни дава времето, защото всеки един момент, в който ние си мислим, че нещо се взима от нас, че така нещо като че ли се разрушава, че правим някаква голяма стъпка назад, всъщност всеки един такъв момент е една огромна възможност, която ни се дава. Една огромна възможност. И дали ще вземем това време като огромна възможност и ще се възползваме от нея, или ще вземем това време като някакъв вид наказание и ще го преживяваме по този начин, това отново е право на избор на всеки един човек. И това отново зависи от начина, по който ние ще изберем да погледнем на ситуацията. Аз винаги съм осъзнавала, защото и живота ми го е показвал. Когато се върна назад, всички онези неща, през които съм преминавала, винаги са ми показвали едно много важно и ключово нещо, а именно, че всяка трудност, всяко препятствие, което се изпрече на пътя ми, то ми дава възможност или да направя повече мускули, говоря чисто метафорично, за да мога да преодолея и да прескоча и това препятствие, или по-скоро да ме срина, да се откажа и да просто да си кажа, ми той живота е гаден, живота е труден, живота е суров. Това са две опции на гледни точки, и каквато и гледна точка да избере човек, енергиите, науката за вибрациите ще направи така, че неговата гледна точка да бъде материализирана и да бъде манифестирана в живота му. Аз винаги съм избирала онази другата гледна точка. Винаги съм избирала да осъзная, че ако имам малко по-високо препятствие, отколкото предишното, на мен ми се дава уникалната възможност да направя повече енергийни мускули, за да стана по-силен човек, за да стъпвам все повече на собствените си вибрации, на моето умение да управлявам мислите, да управлявам емоциите си. Така че, прекрасни и слънчеви хора! Много съм щастлива, че продължаваме напред. Буквално започваме от следващата сряда. Въобще не знам коя дата е, но така или иначе ще сложа линк, че ще провериш и в сайта, така че нашият онлайн семинар вече е факт. Първия, до който ще имат достъп всички хора, които имат нужда от това. Започваме от следващата сряда. Много съм вдъхновена, много съм щастлива и съм уверена, че заедно продължаваме напред. Защото именно в тези несигурни времена, именно в времена, в които никой не знае какво ще се случи, до кога ще се случва, ние можем да изберем, да учим за начина, по който функционират енергиите, за начина, по който вибрациите построяват нашата материя. А това, прекрасно и слънчево същество, това е огромна сила,
сила, която има възможността да сътворява светове и реалности. Каква ще е новата реалност, която ще избереш за теб? Решението се взима във всяко едно сега, във всеки един момент. Всеки един от нас взима решение за своята бъдеща реалност, която да сътворява. Много съм щастлива, много ми е празнично, много съм удовлетворена, че успяваме и това да направим, да продължим напред, макар и виртуално. За щастие имаме така подкрепата на новите технологии, на новите възможности във времето, в което се намираме. Човешката еволюция ни помага, макар и да сме отдалечени, да бъдем все по-близки от всякога и да ценим все повече присъствието на важните за нас същества в живота ни. Пожелавам ти много вдъхновен май. Пожелавам ти много вдъхновяваща и медена седмица и ти пожелавам един магичен и много вълшебен ден, защото когато си спомниш, че всъщност всяко нещо зависи от теб, бъдещето ти е в твоите ръце, тогава живота се превръща в истинско приключение и времето, в което живеем в момента, то е толкова интересно, че аз го приемам като едно огромно приключение и нямам търпение да видя какво ще се случи по-нататък. Вълшебен ден, деня, щастлива съм, че отново бяхме заедно и продължаваме заедно напред. Защото когато сме заедно, нашата сила се умножава многократно, само че в геометрична прогресия, хилядократно. Когато сме заедно, силата е в нас. Когато обединим тази сила, онова, което се получава, е истинско вълшебство и хората, които сме били на тези семинари, го знаем прекрасно. Вълшебни дни, прекрасен месец и нямам търпение да продължим напред. Вълшебен ден, до скоро! Чао-чао!